Здравейте, заповядайте в къщичката на трюфелите. Тя се казва къщичка на трюфелите и гурме продуктите, защото не са само продукти с трюфели. Цялото нещо се случи преди 8 години. Беше един единствен продукт. Първия, който създадах, беше козе сирене с трюфели. Той стана случайно на една маса, докато си пием. Направих и сладката с люти чушки. След това направих и сужук с трюфели. И след това те продължиха да си растат продуктите, да си продължава моите неща. Всеки може да си намери неговия продукт тук. До лимонади, до сокове директни за консумация, до различни разядки. Примерно имаме люта паста Каролина Рипър с боровинки, смокиня и чесън. Това е най-люта чушка в света, която си отглеждаме лично. По-голяма част, всеки един продукт е минал през моите ръце. Това място, аз съм тук от Нова година, от януари, а де факто открихме и магазинчето сега през април. Аз съм живеял тук на Варуша, само че какво се води? Север. Тук ми е офиса, тук съм работил много време, така че аз имам сентименталност към този квартал. Това беше едно от магазинчетата, които набелязахме, като в магазинчето няма продукти, които не са с моята марка или са чужди. Идват всякакви хора. Аз не харесвам трюфели. Заповядайте, има и достатъчно продукти без трюфели. Не само за някой, който е маняк на трюфели, на някакво изтънчено гурме. Имаме и достатъчно щури идеи, които не са точно гурме, но са достатъчно щури. Всички продукти се продават и онлайн през нашия сайт Дюшев Радичев или през Фейсбук страницата на Дюшев Радичев. Душев не е Душев, Радичев е Дюшев, значи на главния готвач. Да, идеите са много, ама ръцете са само две.